Здравейте на всички, добре дошли в моя канал, за всички мои абонати, добре дошли отново, за тези от вас, които са нови. Здравейте, добре дошли, моето име е Мартин Плюклевайон, аз съм вещица, медиум, емпат, звездно семе, лечител, и освен това и пламък близнак. Използвам YouTube, за да споделя моите таро видеа, пика карс, както ги нарича, да предавам съобщения от вашите близки, вашите предци, духовни водачи, бъдещия съпруг, сродни души. Нали така, да, каквото има да се предаде е важно. Така и малко извинявам се, малко ми е странно, защото съм правил много малко видеа на български, повече права на английски, за да събера повече абонати и да. Така, както виждате, това е второто видео, което ще бъде за таро ревюта на български, таро и оракулски карти, които използвам и съм много доволен. Така, това е второто таро, също тук мисля, че ще сложа тук горе към първото ми видео. Може би линк, само една секунда. Да, тук ще сложа за другото ми видео, макар че вие можете да го видите. За на Rider-Waite. Днеска си го купих. На Люскарбел ги купувам от магазина на Дария, който се намира на улица Солнска и забравих коя е другата улица на нейна пресечка. Той е много близко до булевард Христо Ботев в София. Дария е уникална жена с много позитивна енергия. Езотричният ти магазин е пълен с всякакви хубави неща. Свещи, кристали, таро-тестета, китайски артефакти, кристалника, кълба. Да, извинявам се. Както виждате, това е Wheel of the Year Tarot, или колелото на годината с 4-те годишни сезона, пролет, лято, есен и зима. Това тесте е дело на Мария Каратти и илюстрациите са дело на Антонеля Платано, 78 аркани. Общо взето големи и малки аркани, това е задната страна. Много хубаво тесте. И вътре с инструкции на следните езици. На английски, испански, италиански, френски и немски. И са произведени и принтирани в Италия, което е важно. Така, кутията е много проста и лесна, както на повечето на Люскарбел. Ето вадим картите. Преди да се придвижиме към тестето, така ще го сложа. Имаме малка книжка с езиците. В тази книжка за езиците имате за всичките карти, тяхните значения, как се тълкуват. Имате различните тиражи, нали, как да теглите и да разбирате. На английски както се наричат спрец. Ето тук имаме като на колелото на годината примерен, като отзад пише информация за самото тесте, нали, какво трябва да се знае. Лита, Белтане, това са на келтските мезотрични празници имената, с знаците за 4-те сезона, с информация. Така, ето го началото. Имате първа карта и задна карта с още информация за тестето, Люскарбел, какво да очаквате, какво можете да купите, можете да ги прочете и онлайн, както искате. Така, ето го тестето с илюстрациите. Това е задната страна на тестето. Много са красиво изобразени 4-те годишни времена. Сещам се за Вивалди. Знаците на водата, земята, огънят и въздухът. Въздуха, както имаме и 4-те символа, слънчогледа за лятото,
листата за есента, снежинките за зимата и кукичето за пролета. Така ето как е тестето, много е хубаво така тук с тези цветове. И така да започваме. При да ви покажа картите, това е ритуал, който го бях видял от Ясмин Боланд, която е астроложка, луноложка, британска луноложка, астроложка, много известна. Тя е създателката на оракулските карти лунология и лунология манифестации. С други думи, нали, Moonology and Moonology Manifestations на английски език. Така, преди да взема тестето. Не, това по-ще ви го покажа. Сега да показвам картите. Така, имаме първата карта с глупакът. Виждате ли се? Да. Магиосникът. Тук е изобразен като жена. Великата жрица. Императрицата. Това са големите аркани, които отговарят за големите събития в живота ни. После ще се предвижим към малките аркани, които са разделени на 4 цвята. Пръчки, мечове, купи, нали, бокали или чаши. Аз просто съм свикнал да им казвам купи. И пръчки, мечове, чаши и пентакли. Или монети, както някъде ги нарича. Така, императрицата. Императорът. Да. Папата. Любовниците. Акаретата. Силата. По принцип силата е изобразявана с млада и красива жена, която е прегърнала лъвът. Тук обаче виждаме бикът и човек, който може би прилича на древногръцки герой. Отчелникът. Колелото на фортуна или колелото на съдбата. Така, правосъдието. Амобесният. Смъртта. Да, както виждате, тук са изписани на повечето езици. На английски, испански, италиански, френски, немски и нидерландски. Умереността. Оп, забравих. Така, имаме дяволът с много интересно изображение. Кулата. Звездата. Луната. Слънцето. Правосъдието. И светът, както и корицата на тестето. Така, това бяха големите аркани. Сега започваме с малките аркани. Първите са на асото на купите, които символизират водните знаци. Рак, риби и скорпион. Освен това, нашите емоции, чувства и изцеление. Асото на купите. Двойка купи. Тройка купи. Разбира се, всяка една карта си има своето собствено позначение. Само да видя, така много лъщи. Така. Само как да го направя? Ей, така, най-добре, да. Четворката купи. Петорката купи. Шесторката купи. Седморката купи. Осморката купи. Девятката купи. И десятката купи. Имаме вместо пажове, тук са принцеси. Принцесата на купите. Рицарят на купите.
царицата на купите. Тоест, кралицата или царицата и кралят на купите. И сега започваме с пръчките, които са огненият елемент, символизиращи лъвът, овенът и стрелецът, нашите страсти, нашата воля, нашата смелост. Знаете за какво е реч, така че няма вече тук да поговорят, поне докато не стигнем до следващия цвят. Крайто ги пентаклите или на монетите, символизиращи земният елемент, нашето тяло, нашата работа и знаците Телец, Дева и Козирог. И последният цвят, това са мечовете, символизиращи нашите мисли, нашият ум и интелект също така, въздушните знаци, водолей, везни и близнаци. И разбира се, както видяхте сезоните, сезонът на зимата. И така, това бяха всичките карти. Сега ще видим как се разбъркват и ще изтегля една карта за вас, за ваши скъпи читатели, какво трябва да разберете. Но преди това, за ритуалът, който ви казах, след като минете всичките карти, много е важно, ако друг е пипал тестето преди вас, да го прочистите от, нали, от енергия, защото и все пак колкото може да не давате да ви пипат картите, дори ако ги пипат, после да ги прочистите с Салвия, с Пало Санто, с Тамян. Защото енергията се смесва, а когато вие боравите с тези карти, картите свикват с вашата енергия и служат
по-добре като инструмент за гаданието на вашето и на другите хора, нали, така, за, за разгадаване на бъдещето. Така, след като сме минали всичките карти, по принцип, отделили сте времето, взимате ги в ръка, затваряте очи, разбира се, можете да кажете вашите собствени потвърждения или афирмации, но аз обикновено казвам, скъпи духовни водачи, архангели, божества, моля ви се тези карти да ми слушат за инструмент на доброто, да предавам нужната информация и съобщения, да разбираме това, което е скрито от нас, това, което не е, това, което все още е скрито от нас, разбираме. Така, благодарим ви. Така, нека видим как се разбъркват, като направя един типичен мост. Я да видим сега. О, много добре се разбъркват. Така, още веднъж. Така, много добре. Прекратни са, матови са, добре се огъват, няма проблеми. Така, една карта за моите гадатели, зрители, какво трябва да разберат? Една карта, моля. Шесторката купи. На тестето имаме петорката пентакли. Това за мен говори, че сте минали тези дни, сте преминали без известна трудност. Шесторката купи по принцип говори за сродна душа. В оригиналното тесте на Rider-Waite има нарисувано момиченце и момченце с купите. Така, това, което чувам, сбъдване на желание, нещо, което сте манифестирали. При всеки от вас може да е различно, при някой това може да е любов, нова работа, нов приятел. Изцеление. Изцеление на тялото, на душата ви, на чувствата ви. Сега да видим какво пише и в книжката. Какво е значението? Разбира се, може да ги четете, както дойдат нещата. Нали, може да четете, може да слушате интуицията, както дойдат. Така, шестица. Sweet nostalgia. Сладка носталгия. Memories of the past. A return to childhood. Fear of change. Weakness. Vulnerability. Така, спомени от миналото. Възвръщане към детството. Страх от промяна. Слабост. И уязвимост. Това са общите значения. Нали, картата. Вие избирате ли което усетите? Нали, в тия книжки не са много добре написани, защото са ви дали най-различни. Нали, в по-другите и по-скъпи тестета имате по-подробно описание или, нали, описват зададената ситуация. Но да, за мен това е, че преминавате към шестицата, изцелението, излекуването, лекуването на вашето вътрешно дете. Аха, да, аз им, така, мислих си, че това тук са двама души в ръката, а реално жената от картинката вижда нейната мечта във водата. В смисъл, нейното отражение с любовта на живота и да. Това, което говорих. Добре. Това беше превюто с тези карти. Много ви благодаря. Пожелавам ви всичко най-добро. Ще има още много ревюта като това. Не забравяйте, че аз ви обичам. Обичайте се вие и до нови срещи. Чао, чао!